Искам да продължа малко още, тъй като нали, въпросите са наистина много и трябва най-внимателно да бъдат осмислени. Нали, разбира се, ония, които са яростни критици на капитализма, те акцентират върху някои моменти и злоупотребяват, изопачават реалното положение. Ако се осмислят нещата по-дълбоко, ще се открие, че нещата не са така, както ни ги представят спекулантите с лява ориентация. Защо са настроени дадени хора против капитализма? Аз преди малко почнах. Ами всички не може да бъдем милионери, свръхбогати. Разбира се, че някои ще бъдат и по-така нискостоящи в имуществено отношение и така нататък. Но това, което е безкрайно ценно при капитализма е, че оня човек с таланти, независимо какви таланти, в каква област, има огромни перспективи и нищо не може да го спре. Разбира се, за да успее, трябва много да работи. Трябва да проявява и рискове, и иновации и така нататък. Да не се отказва. Всичко, цялото бъдеще е в неговите ръце. Не може да се смята, нали, че капитализмът е несправедлив, след като той дава шанс на всички. Сега, съобразно това, че някои имаме едни качества, други хора, други, някои по-ценни, други в някакво отношение нямат такива предимства. Разбира се, това е съвсем естествено, нормално. Ние няма как да бъдем еднакви. По тази причина, в резултат, някои успяват повече, други по-малко, трети не успяват. И всеки би трябвало да се сърди на себе си. Сега, капитализма в автентичен вид, какъвто го има в Америка, нали, свободен пазар, държавата по възможност да не се меси в сфери, които не са нейна работа. Със своята администрация, бюрокрация, с контрол, нали, виждате как е у нас, където социализма е до така степен повредил всички, че ето у нас вече 20 години уж се отдалечаваме от социализма, а всъщност социализма се стои непокътнат. Ето сега Бойко Борисов със своите закани срещу чуждестранни инвеститори ще изгони. Той пак прокарва една така антикапиталистическа тенденция, психология или менталитет, да го нарека. Как така държавата да си позволява да гони инвеститори, да дърпа ушите на... Има правила, има икономически закони, има държавни политически правила, закони, регламенти и така нататък. Който нарушава, разбира се, има начин да бъде наказан. Да си нарушенията на закона при едно действащо правосъдие най-малкото, което може да се направи. Но държавата с политически средства да се опитва да регламентира цялостния икономически живот. И тук да не давам примери. Ето акциза за цигарите, видяхте до какви ужасни неща и до загуби за бюджет и така нататък. Та, в Америка тия неща ги няма и ето сега такива като Майкъл Мур, Чомски и прочие си мечтаят Америка да се промени в тая посока. Нали, примерно да има тук, между другото, се каза нещо интересно. Една година преди да умре, Франклин Делано Рузвелт казва, е прочел в едно обращение към нацията, декларация за правата, допълнение и така нататък, всички да имат право на собствен дом, на добре платена работа, такива неща, и включително и добро образование. Разбира се, всичко това. Аз точно това казах на сина ми, с който ми е, всичко това го имат в Америка. Да, ама сина ми казва, трябва за да имаш добро образование, трябва да теглиш заем от банките и след това дълго време да го плащаш. А някои казват, е така във филма се казваше, и цял живот, защото трябва да се най-добре си върне заема, ако започнеш да работиш в същата банка, която те е финансирала
И това може да продължи целият ти живот. Та значи няма как, ето алтернативата на безплатно образование, такива неща като безплатни обеди и прочее, няма. Няма как да има. Защото все пак някой трябва да го плати. Въпросът е кой ще го плати? Всички ние да платиме, примерно, за да имаме безплатно образование, включително и на хора, които нямат никакви способности в тая област, и да им създаваме едно фалшиво самочувствие и така нататък. Защото като има равни възможности за всички, нали, някои се чувстват доста унеправдани, ако не се възползват. Както, примерно, ако държавата почне да субсидира, да речем, сиренето, Бойко Борисов, ако рече да си вдигне рейтинга, и казва, сиренето става безплатно. Представете ли си какво ще се случи? Държавата да плаща на производителите на сирене и всеки да може да граби колкото иска. Представете ли си какво ще стане? Някаква лудница. Да, че се презапасяват, че преяждат, че се отроват от сирене, това е ясно. Всички ще грабат, които имат пари, които нямат. По същия начин става и с други такива безплатни неща. Уж безплатни, в кавички, защото те няма как да бъдат безплатни. Те не могат да бъдат финансирани така от слънчевата енергия, от вятъра, от въздуха и прочее. Все някой трябва да плати. Въпросът е по какъв начин се плаща. И има нещо, което е много просто. Индивидуалната отговорност. Когато някой съзнава, че инвестира в собственото си образование, разбира се, тогава ще се постарае и да учи както трябва, да постигне качествено образование, защото си плаща със своите пари. Ако друг плаща, виждате докъде сме го докарали ние с образованието. Сега казах преди малко в предишното клип, че пак малко да се върна, че капитализма облагодетелства всички, включително и уния, които сами не съзнават, че са облагодетелствани. Значи ти, които не могат да бъдат свръхбогати, милионери и така нататък, те работят в фирми, в предприятия на икономически активни, проспериращи бизнесмени. Получават работа в тия предприятия, а по край работата получават и заплати. Сега били ниски заплатите, това Майкъл Мур тук, нали, даде примери с разни професии в Америка били неоправдано ниски заплатите и така нататък, че трябвало нова организация да се направи, та ако може самите работници да делят печалбата помежду си, това са глупости, ние видяхме, ние всичко това го преживяхме. Когато, нали, държавна е собствеността или на работниците, първо, тя няма как да стане на всички работници, а тия, които управляват, защото отношението на собственост включва много неща, освен притежание, владение, разпореждане и така нататък. Или много неща, и то, който управлява собствеността, той е фактически собственика, който се разпорежда с нея, а формално на хартия може да бъдат обявени всички, но все пак зависи от това, който взима решения. При социализма знаехме, това бяха директорите от номенклатурата, които след това пак успяха да заграбат същата тази собственост, да я направят частна и вече са капиталисти, подвизават се като капиталисти. Та, загадката на капитализма е просто, то е нещо гениално, нещо изобретено от самата история, от самия живот, което не може да бъде по никакъв начин заменено с нещо по-ефективно, някакво изобретение на разсъдъка. Капитализма е показал своята жизнеустойчивост. Той има и способността да се адаптира след кризи, да се наместват всички тия неща, нали, прекрасни, но действащи икономически закони с неумолима логика, нарушението на които води до ужасни последици. Това е положението. И Майкъл Мур, защо не напусне Америка, след като толкова не му харесва? Аз бих го запитал това.